трябва да бъде хубаво, защото все пак тук ще живея. Няма да бъде някакво ядно. Тук мисля да го махна този санти, да го направя пръст, ама ай да стои по-така готино ми изглежда. Там още един пък с вода. Там виждате ли ония квадратчета? Там няма вода. Бъгове. Добре. Ще почнем сега къщата. Да се приготвя тук материалите. И за сега нямаме трябва кирката. Ето ни го дървото. Всичко тук имаме. Ама първо трябва да направя рез, защото някой може да дойде тук. Да ме уби. И превзема тук всичко. И тук. Напред, войнико, напред. Ще ми трябва да дойти. Още не съм направил резиденцията, знам. Точно за кои ще ми трябва да дойти. Сигурно си мислите, че сега мога да се потопя там и там да отбележа, обаче грешно мислите. Не става. Добре, виждате как се бъгвам. Ти ако съм покрай лава и ако стоя... Айде, чао. Няма да умра сигурно, ама ще се попаля. Съм свърши храната. Аз че не знам какво да правя. Какво? Ето. Така. Отивам там и цъкам другото копче. Нали ти? Хоп. Прес. Селект. Верт. Прес. Селект. Верт. Какво трябва да правя? Добре, тук ще седна. Ларпорки няма ли бе? Няма ларпорки. Добре. Маркирайте две точки в 2, 3. Ъгъла на къщата ви последвана така. Reselect. World. След това пишете бутон на после с десен. След това Select World Edit. Да. Сам ти трябва да запълня другото да знам. Select World Edit. Select World Edit. Select Let Create